В неделния ден на 18 май 2025 г. с група приятели решихме да си направим моторазходка до Етрополския манастир и Етрополе. Полският манастир се намира на около 5-6 км от град Етрополе в местността Рибарица, на около 40 км от град Тетевен и на около 90 км от град София, като пътят към него през местността Рибарица се вие нагоре през гората, изключително красив и живописен. И ето ни на 1070 метра надморска височина, на паркинга пред портите на храма Света Троица, Етрополски манастир. Манастирът е основан още през средновековието, като преданието свързва възникването му с името на свети Иван Рилски, който се е установил в една от пещерите в близката местност Варовитец, преди да се оттегли като учелник в Рила. През 16 и 17 век Етрополският манастир е едно от най-значимите книжовни и просветни средища по българските земи, като в него възниква и се развива прочутата Етрополска калиграфско-художествена книжовна школа. Тук са творили множество преписвачи, съставители на църковни сборници, художници, които са разгърнали широка дейност за запазване на българската писменост и книжнина. Сред известните имена са тези на иеромонах Данаил, иеромонах Рафаил, дякон Драгул, дякон Йоан и други. В манастира са написани десетки ръкописни книги. До манастира се намира малък живописен водопад, носещ също названието Варовитец. От тук започва и началото на екопътека. Водопада е наистина много красив. Ако минавате оттам, задължително се отбийте да го видите и да се насладите на природата около него. И от Етрополския манастир и водопада се отправихме към
конна база и ресторант Подковата, където имахме възможност да се полюбуваме на красотата и изяществото на конете, отглеждани там. А също така имахме възможност да пояздим по-кротките от тях. Само който не се е качвал на кон, само той не е усещал радостта, предизвикана от контакта на човека с това прекрасно животно. Вълнуващото чувство за взаимно разбирателство и синхрон. Аз имах удоволствието да усетя тази радост, да изпитам този синхрон между човек и животно. И ето, че дойде времето и за обяд. Хапнахме вкусно. Имаше и кратка разходка в центъра на планинското градче. И ето, че дойде време да се отправим към вкъщи, минавайки по пътя Етрополе – Тетевен. Страхотен път, невероятни завои, чисто нов асфалт. Много му се насладих. Наистина страхотен път. Lonely night in the cold and windy city, when the candle fades away, another morning and the sun's shining pretty. You can watch the children play, but there's a hole in the sky when it cries for you and I, when we can't find the reason for calling. There's a new place to see, an
of the world for you and me. And one can hear the bell which will be tolling, tolling.